В отделението по гастроентерология на медицински комплекс Доверие специалистите гастроентеролози работят с модерно оборудване за ултразвукова и инвазивна диагностика, а в извършването на редица регулярно провеждани интервенции с видеоендоскопска апаратура. Гастроентерологията е близко свързана с редица други медицински специалности, затова нерядко диагностиката и лечението се извършват от интердисциплинарни екипи, включващи специалисти по образна диагностика, микробиология, вътрешни болести, обща хирургия и други. Намираме се в кабинета на доктор Йордан Чурчев, началник отделение по гастроентерология. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че ни приехте, за да си говорим за новостите и за работата, която извършвате вие в медицински комплекс Доверие. Минавам веднага на въпроса. Първо, върнахме ли се към новото нормално след пандемията и пациентите вече посещават ли ви редовно като профилактика и не само? Макар че пандемията продължава и в момента, да, рязко намалява броя на пациентите с COVID. Освен това, протичането на COVID се промени качествено и вече той не е тази страшна болест, която водеше до тежки дихателни промени и често, за съжаление, до смърт. Вече работим в почти нормални условия. Пациентите се обръщат често за обичайните страдания, които имат на храносмилателния тракт, които за нещастие са чести, зачестяват някои от тях в последните години, но в общи линии нещата се връщат към нормалността. А в предварителния разговор вие ми споменахте, че темата е наистина всеобхватна, но все пак да дадем някакви насоки на нашите пациенти. Каква е симптоматиката, при която те трябва да се обърнат към вас? Какво трябва да усещат? Кое да ги притеснява? Гастроинтестиналният тракт и нашата специалност е свързана с много органи. В храносмилателната система има най-много органи от всички други системи в човешкото тяло. Така че всяка болест, всеки орган има самостоятелни, се появяват при тези болести на тези органи самостоятелни оплаквания. Най-често при заболявания на стомаха и горните отдели на храносмилателния тракт, хранопровод до аденом, говорим за киселини, тежеси, болки в епигастриума, под лъжичката, както казва народа. При заболявания на червата говорим за дискомфорт, подувания, болки в корема най-общо, под долните отдели на храносмилателния тракт, долните отдели на корема. При заболявания на жлъчен мехур говорим за болки в дясно подребрие и дискомфорт, повръщане, гадане. При заболявания на панкреаса говорим за болки в горните отдели на корема. Тоест много органи, много оплаквания. Важното е все пак, когато има по-сериозни оплаквания с евентуален происход храносмилателна система, пациентите да се обръщат навреме към личните лекари, чиято работа вече е да преценят дали пациентът трябва да бъде насочен към гастроентеролог или към друг специалист. А и какви са съвременните методи за диагностицирането на всички тези проблеми? Ами, съвременните методи са, някои от тях наистина са по-нови, макар че да започнем с гастроскопията, това е изследване на горните отдели на храносмилателния тракт с една сонда с видеокамера на върха, с която под око на телевизионен екран съвременните апарати вече с висока разделителна способност High Definition и Ultra High Definition се оглеждат хранопровода, стомаха и 12-пръстника, взимат се проби от съответни заболявания. Макар че това са най-съвременни изследвания с най-съвременни диагностични апарати, първото такова изследване е направено 58 година на миналия век, така че колкото и да са съвременни, това са на практика едни много добре развити, сравнително не нови методи. Дебелото черво се изследва с подобен метод, колоноскопия, като апарата вече се въвежда в долните отдели на храносмилателния тракт. Тези апарати естествено са с много по-висока разделителна способност от първите, които са използвани преди 70 години.
имаме възможност за вземане на проби от всички отдели на храносмилателния тракт. Въведени са вече и много нови методи. Това са вземане на проби под ехографски контрол, изследване ехографско, като малко ехографско трансдюсерче е разположено на върха на подобни апарати, за които говорих, ендоскопи, с които през стомаха, навлиза се в стомаха и през него се оглежда ехографски околните органи, могат да се вземат проби, да се правят различни манипулации. Това вече са най-съвременни методи, които се практикуват и в нашето отделение. Говорим за диагностиката, но когато пациента вече достигне до фаза на лечение, какви са пък методите там и това, което прилагате в медицински комплекс доверие? При нас се прилагат всички ендоскопски методи на лечение. През апаратите, за които говорех, могат освен да се взимат проби, да се правят много лечебни манипулации, да се отстраняват различни процеси, които подлежат на подобно отстраняване в стомаха, в дебелото черво. Говорим за полипектомии, говорим за пункции по ехографски контрол, когато могат да се отстранят течни колекции около панкреаса и в панкреаса. Могат да се вземат проби от черния дроб, пак по ехографски контрол. Изобщо говорим за всички най-съвременни методи на лечение, диагностика и лечение, които се практикуват в цивилизования свят. А възстановяването, щом казвате, че са съвременни, може би по-малко инвазивни възстановяване? Най-често, да. Много е важно това, че примерно полипектомиите, премахване дори на големи полипи с размери няколко сантиметра, предполагат изписване след ден. Някои манипулации дори могат да се правят амбулаторно без престой в болница. Ако същите манипулации се правят хирургично, се налагат няколко дни поне престой. Премахването на полипите, най-често в дебелото черво, води до излекуване на практика. Тези полипи по-нататък не се развиват, не могат да се изродят злокачествено, пък тяхното злокачествено израждане би довело до оперативна интервенция с тежки последици, махане на голяма част от червото, не дай Боже, и развитие на разсейки и по-лошо протичане на болестта. Понеже ние обръщаме особено голямо внимание на профилактиката, която така искаме да кажем на нашите пациенти, че всъщност това е пътя да не стига толкова често до вас, лекарите, с тежки осложненията, в този ред от мисли, как да се грижим за здравето на храносмилателния тракт, защото всички знаем, храненето, ядем бързо, ядем на крак, замърсяване, стрес, всичко това предполагам, че влияе. Със сигурност безкрайното количество ета, които поглъщаме ежедневно и които не знаем изобщо какво представляват и кои от тях имат някакъв потенциален риск при приемане, не може да избегнем естествено. За съжаление в България профилактичните програми изобщо не са застъпени, няма нито една сериозна профилактична програма за заболяванията на храносмилателния тракт. В целия цивилизован свят се изследва профилактично масово цялото население, като изследване на дебелото черво, колоноскопия с апаратурата, за която преди малко споменах, се провежда на 50 годишна възраст. В Щатите вече на 45 годишна възраст. В Япония тези изследвания започват от 35 годишна възраст. При нас няма никакви профилактични изследвания. И тъй като полипите на дебелото черво са едно предраково състояние, на 50 годишна възраст една трета от хората по земята имат полипи на дебелото черво, на 65 годишна възраст половината, а на 75 години две трети от хората по земята имат полипи. Ако те се махнат, това би предотвратило развитието на рак при една профилактична колоноскопия. През 5 години полипите могат да се отстраняват и да се намали значително частотата на рака на дебелото черво, който за нещастие, както в целия свят, така и в България зачестява. Тъй като няма профилактични програми, хубаво е поне пациентите, които имат клинични симптоми, така наречените алармиращи симптоми,
кръв в изпражненията, промяна в ритъма на изхождания, която настъпва рязко и напоследък. Други оплаквания, които са свързани с загуба на тегло, с безапетитие, изобщо всичко, което личните лекари могат да преценят като рисково, трябва да бъдат насочвани за тези изследвания. Тези изследвания да се правят както трябва от специалисти, които знаят какво правят. И съответно, подобно нещо би ограничило много рака на дебелото черво. Отново казвам, профилактиката е изключително важна. На всеки наш конгрес ние приемаме накрая едни хубави пожелания, че трябва да се правят тези изследвания, че трябва да се приемат тези програми, както в цивилизованите държави. За съжаление, пожеланията и всички решения, които приемаме, спират до тук. Остават до там. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се наистина ситуацията да се промени и ние самите като пациенти да осъзнаем, че профилактиката е пътя, който ще ни спаси от по-тежки състояния. Много ви благодаря. И аз ви благодаря.